Видя ли се залеза или се видяха просто мръсните ми прозорци? Днес ще направим едно много късо видео, кратко, 30-40 минути. Ще има малка част свързана с кулинария, но по нов интересен начин според мене. Също, до сега съм правил много реклами, например 2, и не съм допринесъл по никакъв начин нито за повишаване на търсенето на даден продукт, нито за реномето на дадена компания, най-много да съм го свалил, но при все, че никой не го гледа това, колко да съм го свалил. Преди няколко дена ми се случи нещо ужасно. Опитах се да си направя принцеса върху хляб, исках да намажа малко пено сирене, от тия където са там на едни триъгълничета. Обаче не можа да се отворя триъгълничета. Не знам как се отваря. Опитах, сега даже няма да опитвам, защото не искам да преживявам същия кошмар. Дърпах, мъчих се от тук, от там и в един момент, след около 20 минути борба, се предадох и просто през дупчици, които бях произвел, с стискане успях да изтръгна някаква част от топеното сирене, но това ми костваше много нерви. Щупих някои неща. И просто за да се успокоя, реших да отида за няколко дни в държава, където това няма как да ми се случи. Предполагам, че до 6-7 месеца, понеже съм много зает, с други странични проекти, след около 6 до 8 месеца ще успея да сгубя едно 2-3 минутно видео от тази държава. Но да, не го купувайте това сега. Ако закрия една буква, нали, никой не разбира коя е марката, което е моята цел. Само ще отворя да ви покажа. Първо това се отваря много лесно. Няма нерви. Айде да му се не види буклук. Ето така изглежда в случая на тая марка продукта. Пак е в подобна форма. Обаче тук има две червени лентички, които като ги дръпнеш и хоп! И сега какво да го правим? Нека да подходим така дедуктивно, бих казал. Кога и къде ще ти се наложи да използваш топеното сирене? Може би в кухнята. Може би да си намажеш някаква филийка с него. Може би да сготвиш нещо и да го добавиш към ястието. А какво друго има в кухнята? Има ножове. В принцип можеш и с лъжица да го намажеш, ма с лъжица не можеш да намушкаш никой, докато с нож това е повече от лесно. Представи си, влизаш в кухнята при жена си и казваш: какво стана с моята филия, намаза ли мяко? Тя вече 20 минути се опитва да отвори това скапано сирене, брат, и е хванала един нож, сатър, нещо голямо, ятаган, може би кухненски нож, 18 см острие, дамаскинска скумана, не знам. Значи кажеше на тая, къде ме е принцесата или филията с малко по-такъв троснат тон, главата ти е фракнала. Нема я, разбираш ли? Затова тия хора заслужават да им се потърси наказателна отговорност. Това е. А основата на днешното видео е да дегустирам. Пак сме на кулинарна вълна, този път ще дегустирам. Това ще е първия път, когато аз ще дегустирам някакви неща. Избрал съм нещо изключително полезно, естествено, освен че се учим да готвим, който нещастник човек не може да готви, нали, няма да се научи тук, но обсъждаме различни теми за здравословно хранене, как да повишим продължителността на живота с около 3-4 минути, в най-лошия случай 5. Как това става най-лесно с храна. И сега ще дегустирам нещо наистина много качествено и полезно, което още от деца започваме да ядем, и това са царевични пръчки. Почваме с класиката. Това е слънчево-пшенични пръчки. Аз мисля, че са царевични, но не са. Без пържене, без отцветители, без консерванти.
Дали как че са полезни? Ето, доказателството. Ще ги пробваме. Да, аромата е почти както си го спомням. Краката на дядо ми, след като е карал трактора 2 седмици без да се прибира вкъщи по време на жътва. На вкуса много добри. Приятно солени. Има мече, значи са подходящи за деца. Чудесно. Второто нещо ще е зайо байо с лук. Без пържене, без някакви мазнини, консерванти няма, изкуствени цветители също няма. Има зайче. Значи имахме мече, зайче, тук имаме тигър. Зайчето обаче е с вкус лук. Кой е лук, бе, брат? Как ще направиш зайо байо с лук, бе, бро? Нормален ли си, бе? Майко мила. О, брат. Това нещо мирише брутално. Мален. Има леко първоначално сладника, после става солен вкусна. Тук много сериозно си играят с нашите рецептори. Това да го изнасят само за Русия. Не знам защо не го препоръчвам за деца. Препоръчвам го за някой, който обича ракия и жена му, примерно, му прави салата, обаче не е останало лук за салатата, т.е. има там домати, краставици, няма лук, може да сложиш няколко тема, не е много, защото става много тежко. 41 цента ли, бе? Не. Последното е лото, това изглежда по-скъпарско. И това струва 38 евроцента, значи имаме 28 за слънчо, което е много добър, 38 за това, което сега ще пробваме, 41, но това е направо не, по никакъв начин. Това е доказателство, че не винаги скъпото е добро. Само миризмата ще те събори, в смисъл, ако си малко по-с ниско кръвно, това да ще ти диваш. Как? Миризмата е доста приемлива. Мирише на, да знам, стара изба, което, нали, стара изба, в която гният някакви стари мебели. Много добре. Човек. Това на вкус е топ. Ако си на диета, но само гия да бухаш, следващия път ще измисля нещо още по-добро и по-полезно. Да го дегустираме. Сега ще имам цяла вечер царевични пръчици. Това е.